Какви са причините за появата на тези съдови изменения на кожата? Има ли фактори, които предразполагат появата им? Причина за поява на съдови изменения по кожата е слабост на съдовата стена, като предразполагащи фактори са наследственост, заболявания в сърдечно-съдовата система, травми, операции, варикозна болест. Също така бременността и раждането се явяват основни фактори за развитие на съдови изменения на кожата на краката. Какви са традиционните методи за справяне с този проблем? Традиционните методи се ограничават до прилагането на склеротерапия, електроклоагулация и хирургично разрушаване на ненужните съдове. Всички тези методи имат редица съществени недостатъци, като хипер- или депигментации, алергични реакции при склеротерапията към въвежданите препарати. Най-ефективният метод за третиране на кръвоносни съдове е прилагането на ендиак лазер. Той се използва за отстраняване на разширени капиляри, съдови звезди, хемангиоми, без да се нарушава целостта на кожата. Какво решение на проблема с нежеланите кръвоносни съдове предлагат вашите студия? В нашите студия нежеланите съдови изменения се третират именно с споменатите вече ендиак лазери. Какъв е принципът на действие на тези съвременни лазери? След края на процедурата постига ли се пълно отстраняване на проблема? Има ли странични явления като подуване, зачервяване или други неща на третираната зона? Излъчената от лазера светлина се поглъща от хемоглобина на кръвта и се трансформира в топлина, която предизвиква съсирване на кръвта и своеобразно заваряване стените на третираните капиляри. В рамките на 3-4 седмици обработените структури се резорбират от организма и нежеланите съдове се премахват. Непосредствено след процедурата в обработваната зона се наблюдава зачервяване с незначителен отток, а самият кръвоносен съд потъмнява. Една процедура достатъчна ли е? При единични капиляри обикновено една процедура е достатъчна, но при случаи с множествени съдове, образуващи капилярни мрежи, обикновено се налагат повече процедури.